Здравейте! В днешното видео счетоводна къща Паралелеви ще ви представи няколко варианта, свързани с заплащането на местни данъци и такси. В предното ни видео ви показахме как можете да заплатите вашите задължения изцяло онлайн в електронния портал на НАП. Ако имате интерес към него, линк ще има долу в описанието. И нека преминем към вариантите. Единият от тях е през сайта на Национална агенция за приходите, която предлага именно да заплатите местните данъци и такси през виртуалният пост на НАП. Това става от меню електронни услуги. За да влезем в електронния портал, ще ни бъде необходимо да притежаваме електронен подпис или ПИК-код, издаден от НАП. Начинът е аналогичен на плащането на осигуровки и други задължения по данъчно-осигурителната сметка, но това става от меню услуги. Можете да изберете справка за задълженията за местни данъци и такси. Неудобството при това плащане е, че не се вижда отстъпката от 5%, в случай, че искате да се възползвате от нея и да заплатите данъка за цялата година в срок до 30 април. Важно е да се знае също, че вашите задължения няма да бъдат изчистени на момента, а след няколко дни. Информацията за плащанията към задълженията на общината не стават на момента, нито в деня на самото плащане, което може да ви подведе в случай, че на същия ден решите да минете, например, технически преглед на вашето МПС, за който се изисква данъка да бъде платен. По-удачният и подходящ според нас вариант, който ще ви покажем, е чрез виртуалния пост на общината и в случая на община Пловдив. Можем да заплатим задълженията си последния начин. Влизаме в сайта на община Пловдив и търсим меню Данъци и такси. След това търсим подменю Плащане. След като си избираме подменю Плащаме, търсим точка 7. Тук излизат различните варианти за заплащане. След като цъкнем справка за данъчни задължения и плащания, ни излиза ето тази страничка, в която трябва да си въведем ЕГН за физически лица или БУЛСТАТ за юридически и ПИН-код, който може да бъде издаден от общината. Да, за да се възползвате от тази услуга, ни е необходим ПИН-код. Той може да бъде издаден от общината в отдел деловодство. Отдел деловодно, информационно и документално обслужване ще ви запознаят с необходимата информация и ще ви дадат необходимия ПИН-код. Другия вариант, от който можете да се възползвате, е системата за сигурно електронно връчване. Най-лесно става, като си впишем в Google система за сигурно електронно връчване и първото нещо, което ни излиза е ето това. Това представлява системата за сигурно електронно връчване. Можете да подадете електронно заявление в свободен текст за издаване на ПИН-код от общината, без да се налага да ходите на място. При заплащане през виртуалния пост на местни данъци и такси към община Пловдив, ако решите да заплатите цялото си задължение в срок до 30 април, то вие ще можете да се възползвате от 5% отстъпка, които ще се виждат като сума в намаление и вашите задължения ще бъдат изчистени на момента. Ето как изглежда страницата, след като вече сте си влезли в вашият портал. И тук ще излезе видът задължение, периодът, за който се отнася, какъв е срокът, каква е главницата и съответно ако има лихва към нея. Като тук можете да си избирате да заплатите цялата сума, можете да си избирате и конкретни точки. С лихвите е по същият начин. Можете да заплатите всички лихви. Можете да заплатите и конкретни точки. А ако маркирате всичко,
Ето тук отстрани ще ви излезе сумата за заплащане и като отдадем малко по-надолу, то се излиза забележка след избиране на задълженията, които искате да платите. При натискане на бутон плащане, това ще ви препрати на страница на Бориca Банк Сервис, където ще извършите сигурното плащане на задълженията си, използвайки система Виртуален POS. След въвеждане на данните на вашата карта и натискане на бутон плащане, сайта на Бориca автоматично трябва да бъдете върнати в началната страница на общината. И след това плащането ще бъде извършено. Ето тук можем да си преплъзнем с мишката. И ето тук ни излиза сумата, която искаме да заплатим. Това видео го направихме първоначално за нашите клиенти, но решихме, че то би било полезно за всеки един, независимо дали като физическо лице или като представител на юридическо лице. Това ни спестява време, а то е най-ценният ресурс. Ако тази информация беше полезна за вас, дайте по един лайк. Може да я споделите с приятели и познати. За повече информация може да разгледате и нашия сайт и да ни последвате във Facebook страницата ни. Линкове ще бъдат подставени долу в описанието. Също така можете да се абонирате за нашия YouTube канал, за да виждате когато качваме нов видеоматериал. Благодарим ви!